слушатели. Добре дошли в моя канал Биология за всички, Biology for Everybody. Аз съм сестра Петрова и днес ще ви представя 10 интересни факта за остеоцитите. Първи интересен факт. Какво са остеоцитите? Това са зрелите клетки на съединителната ни тъкан. И в частност костната тъкан. Те са част от нашите кости и образуват нашия скелет. В човешкото тяло има около 42 милиона костни клетки. Втори интересен факт. Колко големи са тези клетки? Остеоцитите са около 7 микрометра дълбоки и на дължина достига до 15 микрометра. Те имат нерегулярна форма и изглеждат като малки топчета, покрити с различни израстъци, наречени дендриди. Трети факт. Колко дълго живеят тези клетки? Тези клетки живеят около 25 години. Това ги прави едни от най-дълголетните клетки в нашето тяло. Остеоцитите се увеличават в човешкото тяло, докато човек достигне 35 години. След 40 годишна възраст, възрастните обикновено изгубват около 10% от тяхната костна маса за около едно десетилетие. Четвърто. Как биват произвеждани те? Остеоцитите и всички останали костни клетки се произвеждат в костния мозък. И по-специално в червения костен мозък. Отначало костния мозък създава стволовите клетки и след сложен процес на диференциация се появяват остеопластите и остеобластите, като голяма част от тях живеят само 8-10 дена. Една малка част от тези предшественици на остеоцитите продължава живота си като остеоцит. Ето, какво са остеопластите? Остеопластите са незрели костни клетки, които отговарят за редуциране на костната маса. Те участват в ремоделирането на костната тъкан и за нейното разпадане. По принцип, те се намират под повърхността на костите и тяхното число може да нараства или да се увеличава от костния мозък. Какво са остеобластите? Остеобластите са кръвни клетки, чиято функция е да кара костното вещество да се увеличава. Този процес се нарича минерализация. Ако костния мозък произвежда повече от тях, костите растат. Продукцията на тези клетки нараства, когато костите са повредени или счупени. Костната маса също така се нарича остеоид или костна матрица. Седмо. Какви са функциите на остеоцитите? Остеоцитите са скрити в костната матрица и те са така наречените комуникатори в костната тъкан. Те изпращат сигнали до различни тъкани на тялото, а също и до костния мозък, когато те трябва да бъдат моделирани или ремоделирани. Те са еднокринни клетки, което означава, че произвеждат хормони и ензими.
Хормонът, който те произвеждат, е склеростин. Този хормон и неговата продукция се регулират от паратироидния хормон ПТХ и той се секретира, когато трябва да се спре образуването на ново костно вещество. 8. Къде се намират остеоцитите точно? Остеоцитите са дългоживеещи костни клетки. Остеоцитите са разположени под костната повърхност в костната матрица или още остеоида. Остеоидът е лабиринт от различни канали, свързани помежду си. 9. Какво е остеопорозата? Остеопорозата е заболяване, което може да бъде лекувано от вашия лекар. Остеопороза означава, че в тялото няма достатъчно костни клетки, което прави нашия скелет нестабилен и слаб. Остеопорозата причинява болки в костите и може също така да стартира фрактури в гръбначния ни стълб. Когато продукцията на хормоните тестостерон и естроген се намали след като навършим 50 години, нашия костен метаболизъм се забавя. Така тялото загубва големи количества от калций и колаген. 10. Какво трябва да направим, ако почувстваме болки в костите? Болката в костите може да бъде резултат от различни костни заболявания. Тези болести, разбира се, могат да бъдат лекувани от вашия семеен лекар или от ортопед. Не се колебайте и ги помолете за помощ. Този дегенеративен процес на остеолиза може да бъде спрян с медикаменти. Това беше моята презентация на 10 интересни факти за остеоцитите. Аз съм сестра Петрова и за други интересни клипове абонирайте канала ми. Биология за всички. Biology for everybody. А ето и обобщение на съдържанието с музика и текст. Thank you.